Жътвата е най-важният период от стопанската година за земеделските производители. Освен прибирането на реколтата обаче, в този работен процес фермерите вече могат да съберат и важна информация чрез картиране на полето с системата Yield Monitoring на Trimble. Иновативната технология Yield Monitoring се внедрява от фирма NIC в българските стопанства през последните 2 години. От НИК разясниха пред Трактор БГ как работи технологията и от мониторинг на полето. Самата карта представлява съвкупност от точки, която съдържат в себе си информация за моментния добив от полето, самата влага от това, което е в момента. И по този начин се прави една цялостна визуализация на целия парцел. Как могат да бъдат използвани събраните данни от полето? Както много от клиентите знаят, самите почвени проби, които правят, нали, карта на самата почва. Тук при Yield Monitoring самата карта е нещо аналогично, като тази информация, която е свалена от GPS системите, впоследствие може да бъде чрез FarmWorks да бъде преработена в такава карта с предписание за торене и за сеитба. GPS оборудването Trimble Autopilot в комбинация с системата Yield Monitoring на Trimble могат да са много полезни за земеделците при тежка жътва, сполегнали класове и променливо време, каквито са налице през тази кампания. С тях на помощ, трудната жътва се извършва по-прецизно и по-бързо, което в такива условия е от изключително значение. Борислав Богданов е един от земеделските производители, които са оборудвали своето стопанство с Trimble Autopilot още преди няколко години, като сега е решил да го надгради и с системата Yield Monitoring. Той споделя впечатленията си от постигнатите резултати. Самото управление на машината се извършва абсолютно автоматично, с една много добра точност, бих казал просто фрапираща, което позволява да се работи с доста високи темпове. На практика, ползвайки такава една технология, ти получаваш някъде около 20-25% по-висока производителност при запазване относително на разходите за време. Съветът, който от НИК дадоха на своите клиенти, е, че могат да използват тази карта на добива като оценка за своята реколта. Картата може да се импортира в софтуера FarmWorks Mapping, за да се види и оцени ефективността на обработваните полета. Функцията за Yield Monitoring също така помага да се определят районите с висока и ниска производителност, както и най-добрия сорт семена за тях. Това от своя страна помага на земеделците да си разработят прецизен план за следващата година. Как тълкува и използва картите, разговаряме след жътвата отново с господин Богданов, който вече е свалил данните на своя компютър и е готов да ги анализира. Картите за добива, картирани с прибираща техника, са последният етап от нашата дейност. И те са много важни, но преди тях ние трябва да свършим много друга работа. Това представлява една карта от добива, която е миналата година. Реколтирани за слънчоглед и в полето ясно се виждат зоните, в които добива е бил висок, зелените, и добива, където е бил нисък, са оцветени в червено. Междувременно са извършени и почвени проби за анализ на остатъчни минерални вещества в полетата след жътва. Когато анализите се насложат върху картата с добива, се взема решение за допълнително подхранване там, където добивът е по-нисък, за да бъде той по-висок при следващата жътва. Ето ясно се вижда на това поле вече миналата година, кои са били слабите места, нали? Една част от тях ги има и тази година. Ето вижда се как на едно и също място добива е слаб, като тук вече през тази година ние имаме доста по-малка площ на червените петна спрямо миналата година. Нали? Но това е мероприятие, което ще продължи може би 3-4 години, докато се изравни и компенсира.
Чрез системата IoT Monitoring, както и с цялостната си професионална работа, фирма NIC са един много надежден партньор, категоричен е Борислав Богданов. Нашето партньорство в рамките на тези 7 години, които работим заедно, си прерасна и като едно физическо приятелство. Нямам случай, в който да съм имал нужда от помощ и да не откликнат веднага. Било то с техник на място, било то с дистанционна помощ върху софтуерни проблеми. В действителност те са много подготвени за това, което е бъдещето в земеделието, според мен.